Момчетата изпяха своите песни. Сега Криско ще трябва да направи своята селекция с помощта на грандамата на българската естрада, ослепителната Йорданка Христова. Данче, ме е много важно твоето мнение, защото аз в момента имам своя музикална компания, знам какво искат младите. Много важно ти като ми кажеш, че този са окей, и ако и за мен тия хора са окей, значи съм сигурен, че това са правилните хора. Тук и тук. За мен е... Е така. Е това... Абсолютно. Да. Ти ли си на моето мнение? Абсолютно съм съгласна с теб. Айде, живи и здраве, Данче. Здраве, бон шанс. Много ти благодаря, че беше мой гост ментор. Благодаря ти много. Живи и здраве на всички и весели празници. Успех, фактор на здраве. Данчето има опит и безпогрешно мнение. Но крайното решение взима Криско. На следващата сутрин той е готов да съобщи новините. За едни добри, а за други не. Как ще завърши всичко за Павел? Здрасти, Павка. Здрасти. Заповядай. Ще започна с това, че аз бях първият човек, който се застъпи за тебе, за да продължиш още от кастинките, защото много те харесах, не само като певец, ти си изключително интелигентно момче, което, не знам, аз бих пожелал на всеки родител да има такова добро, свясно, начетено и готино дете като тебе. Ти казва в своята визитка, че си се заребил по X-фактор заради Кристиан Костов, който също е на твоята възраст. Знаеш каква е разликата между тебе и него? Разликата е, че той пее модерно, пее всякакъв стил, а някакси при тебе самото пеене като че ли е като на един, като човек, който е нараснал своята възраст. Няма го новото, няма го бъдещето. Трябваше да помисля върху моето решение, защото смятам, че шестимата сте достойни да продължите на големите концерти, но все пак аз взех своето решение. И то е, че си още малък и твоя път X-фактор за днес приключва. Благодаря ти. Си. Направих грешка, това е мнението. Просто може би не беше сега момента да залагам на тези песни. Рете на Иван. Притеснявам се какъв ще е резултата, защото винаги има изненади. Надявам се за мен изненадата да бъде приятна. Надявам се да имам място в отбора на Криско за живите концерти. Много ли го искаш това нещо? Много, много, много. Мислиш ли, че ще се справиш на големите концерти? Абсолютно. Какво става, как си? Притеснен. Със сигурност смятам, че си най-добрия вокал в петия сезон на X-Factor. Това, което аз виждам в тебе, е, че някакси това чувство, което даваш в себе си, че ти се, това е за теб малко такъв поредния конкурс, на който идваш. Някакси другите хора се вълнуват повече. И какво правиш, ако продължиш напред? Ще пееш. Аз не знам ти дали ще бъдеш различен. Имам чувство, че на всички лайфовете ще бъдеш един и същ. Аз взех своето решение и то е следното. Ти напускаш X-Factor. Благодаря ти. Базикам се, бе. Продължаваш напред, защото си топ, бе. Започнах още от самото начало. Ти си най-добрия глас и си топ и аз смятам, че ще се има много далече. Да знаеш, че Гаровска ще ги понякога с такива. Честито. Благодаря много. Ти се радваш и ще се видим всичко. Нямам да ми просто да го опиша. Наистина много се радвам. Много. Ами аз съм от Габрово и ако не изпържа някой от Севлиево, няма ми се осмисли да няма. Шегите на Криско си ги бива, но по-важното е, че взима правилните решения. Сега пред него ще застанат двама мъже, единият от които вчера не беше много стабилен. Здрасти. Здравейте. Как е? Леко напрежение се усеща. Здрасти, Тело. Здравейте. Как си след вчера? Обмисли ли го това, което се случи? Преспали го. Да, преспа го. Беше само добре. Мисля, аз по принцип не преживявам много такива неща. Така ли? Аз си мислях, че много ги преживяваш.
Не, в смисъл, притеснението е моментно. Здрасти, Тео. Здрасти. Заповядай. Благодаря. Най-модерния със сигурност от момчета с най-голям стил. Винаги Барнард, винаги направен като поп-стар, който много добре знаеш, че българския шоу-бизнес има нужда от тия неща. Има страхотен тембър. Той е много, много рядко срещан, според мен, не само в България, а в по света. Това, което ми липсва при тебе, е идентичността. Да не виждам неща, които вече съм ги виждал по някакъв начин. Ти си най-колебливият участник. Утре да кажем, че отиваме на големите концерти. Светват камерите, прожекторите. Изгледаш твоето изпълнение и на 10-та секунда нещо става, както стана тук. Какво правиме? Какво се случва, ако това стане? Създаваш някакси някаква невидима стена между тебе и между аудиторията. Бих ти направил услуга, ако не те пусна за големите концерти. Не. Аз ти харесвам много. Смятам, че имаш абсолютно пълния пакет, който е наречен X-фактор, но имаш нужда от още повече подготовка, затова днес ти напускаш шоуто. Съжалявам. Аз съм сигурен в твой успех, но просто имам нужда от повече време да се работи. Но е неприятно чувството да отпаднеш. Както се казва, човек се учи от грешките си. Третия път може да е късмет и щастие. Аз не съм дошъл в X-фактора да давам услуги на никой. Затова няма ти направя услуга да не дойдеш, а напротив, взимам те с мен на концертите на X-фактор. Извърш мене. Само да си ме издънил. Никакъв шанс. Ще ти обръсна главата за сърп и чук. Искам първо да звънна сестра ми, защото тя е човека виновник, заради когато съм тук. Ало? Ало, Райчи? Да, Криско, казвай, какво става с мен? Криско ми каза, че съм рисков играч, ама продължаващ. Криско се довери на Теодор. А след малко ще разберем кой ще заеме последното място в неговия отбор. Взех своето решение, то е следното. Със сигурност ще е македонец. Но кой? Марио или Стоянчо? Съжаление, ти напускаш X-фактор сега. Преди рекламите, Криско избра двама от своите състезатели. Извърш мен. Иван и Теодор. Остана му само едно място. И то ще е за един от двамата македонци. Стоянчо. Как си? Нервозно. Нервозно? Да. Много ли е важно за теб да продължиш? Еми да. Заслужавам да видам в топ 12 и... Ще видим Криско как отлучил. Айде, Марио, здраво. Здраво, живо. Как си? Добро, ти како си? Различно. Ти си една от много приятните изненади. Аз се смятам, че ти, докато пееш, рисуваш картини. Ти направи един възход в своето представяне, защото в началото беше по-колеблив. Пееш много готино, модерен си. Имам обаче едно нещо, което ти не си разбрал. И това е думата шоу-бизнес. Ти не полагаш усилия за своето усъвършенстване. В визията си я слагаш само на първи единствен план, само песните. Аз се смятам, че това е достатъчно. Ти малко си литнал обаче. Това е защото си участвал в някои други реалити предавания в Сърбия и в Македония. И това ти е дал малко един такъв статут на звезда, малко по-голямо самочувствие имаш, което играе по принцип лоша шега. Взех своето решение, то е следното. Съжаление, ти напускаш X-фактор сега. Пожелавам ти успех и да не губиш въобще надежда.
Горд съм, що дойдох до овде. Горд съм, що България ме прихвати на истински начин и не се усетя в нито един момент дискриминирано и въобще не се каям, що се прияви в Next Factor и се надам такова не ми е последно приявление. Шоу бизнеса обаче обича различните. Ти си различен и продължаваш с мен в X-Factor. Мерси. Няма да те разочарам. Ама аз съм убеден. И аз ке дадам си от себе да го изпълнам това. Ти ще ми го кажеш. Аз съм сигурен, че го направиш. Остани такъв какъвто си и с общи усилия ще стигнем много, много далеч. Мерси много. Направо не можеш да дишаш. Ало? Тато? Оли? Спремовайте ги пасошите и идите за София. И аз продължувам в X-Factor! Бандата на Криско вече е на лице. Теодор, Иван и Стоянчо ще пеят наживо под светлината на прожекторите. Кой знае, някой от тях може и да е големия победител в X-Factor. Кой знае ли? Много ясно, че победител в X-Factor от момчета. Нали бе? И така, бандата на Криско вече е ясна. И тя е в състав. Иван, Теодор и Стоянчо. Криско е щастлив и решава да почерпи. Момчета, отбора е сформиран. Отиваме на големите концерти, подготвени. Сега вечерпе по едно стокче, да видим кой къв късмен, че му се пане под капачката. Обаче я видим какво става при тебе. Кой сега е номер едно? Това е ясно, че ние сме номер едно. Не е голяма изненада. Тео, какво става при тебе? Газ към финал. Газ? Ма дизел, бензин, какво ще бъде? Спална. Останалото число да е голямо, другото не е важно. Какво става при тебе, Стоянчо? Ке се пръкне македонски фактор. Това сериозно е македонски го пише, бе? Да, бе, да. И как му отошло те са паенца, бе? Значи това е някаква нова гласия работа. Аз не знам, не знам. Сега ли го отвори това? Сега, бе. Браво, бе. Ще ги убием.